Желев и от Филип. Реални граници, ще върне се место в реални граници. Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! И никога у нас! Ето камера. България, събуди се! Не на геноцида срещу българския народ! Хора, отворете си очите за лъжите! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! За чиста вода! За здрави деца! За здрави деца! Нали това е най-важното? Здравето! Хайде хора, информирайте се, това е изключително сериозен проблем. Не бива да се затваряте очите. Това е Да, ги научи тях. Свидетелствата за вредата от добива и поручването на шистов газ за човека и природата вече са на лице. Масовия мор на пчели в района на Генерал Тошево и земетресението, което беше септември месец в района на Шабла. Това са в последствие на този добив поручването на шистов газ, което извършва руската фирма Русгеоком БГ. Значи пчелари от този район на Генерал Тошево съобщават за масов мор на пчели. И другото, което е земетресението, което беше регистрирано в района на Шабла. Средата на октомври в района на находището, където проучва руската фирма Русгеоком, е регистрирано влизане на камион с радиоактивни материали. Русофилски. Този протест не е насочен само срещу фирма Шеврон, американска, която е. Тук преди малко колегата спомена за фирмата Русгеоком, която е руска, и много други руски фирми също се занимават с подобна дейност. Ние всички сме толкова колкото против Шеврон, толкова и против тях. Така че нека да няма спекулации по този въпрос. Исках да се обърна към всички варненци, всички минувачи, които виждат този протест. Благодаря ви.